Сега жълтка. Знаеш как кръмжи? Я опусни го да тече. Брат ми от цяло ще трябва учиш на книжка. Знаеш какво мисля на услуги? Не книжка, такова е тук през кръстата. Дето тегля черите същото си. Да бе, да. Котка ти така гадна. Вито е да убиеш, като растиш. Нищо няма. Нищо няма. Че дебел. Че да се боя. Вито. Вито! Това е Дон Вито от Пазарджик. Вито! От Пазарджик е, да знаеш. От Пазарджик? Чакай, че се изцепал, ме. Вито. Някаква чичка му се заби. Гати. Какво му се забил? Кумпо. Знаеш колко обича се въздух? Сериозно? Да. Има си килим за кола специално. Ела тук. Нормално за тази възраст. Какво правиш? Мале, то се уби от игра. А ти знаеш като завали сняг, за какво става въпрос? Леле, Ще го водите ли надиташ? О, задължително ще се води това куче. С една шейна. Това трябва... И те дърпа нагоре. Трябва да прави, брат ми, начин на разходка, трябва да прави преход между 10 и 20 км. Не знам как ще го разхождаш. 10 км трябва да правиш разходка. Как ще я правиш ти, как ще я държиш, не знам. И ние ще му правим. Той ти... Той си оставя парче. Ако му дадеш един чорап, знаеш какво прави? Вътре е пълно с чорапи. Ето всъщност... Маро като го натрепа и трае 3 часа. Не трябва да се бие. Известни. Не, това е грешка. Куче не трябва да се бие, то само с жестове. С жестове и с енергия. Никак. Ти знаеш колко и хитъпи, като му се караш, той почва да се чеше. Витам! Ядай. Ало, спринтьоре! Усмири се малко, бе! Дай му да го захапа и го дърпай. Не ли стото чорапа, бе? Дърпай го се. Да. Отслабна съм. Си пазя диета. Ето ти чорапа си го слушаш после. Не, това е тук. Нищо му няма. Тая храна дава толкова енергия, че... Задължително. Калци задължително. Умрял. Не го учиш как трябва.